Вие сте с централните новини ОН Ер. Аз съм Виолета Манчева. Добър вечер. Добър вечер и от мен Константин Динчев. Започваме с акцентите. С боен пистолет е простреляна жената на хорото в Ловеч на Нова година. Тя е в стабилно състояние, а стрелецът се издирва. След консултациите при президента за провеждане на безопасни парламентарни избори, какви мерки ще бъдат предприети? Трета национална карантина и драконовски ковид мерки във Великобритания. Хората не могат да излизат от домовете си, ако не се налага. А у нас дозите от втората партида ваксини бяха разпределени. Традиционното мъжко хоро в Калофер за Йорданов ден все пак ще се състои. Полицията разследва случая с 42-годишната жена от Ловеч, която беше простреляна, докато играе новогодишно хоро. Жена на 68 години пък е била улучена от друг стрелец с пневматичен пистолет в Шумен. Подробности и по двата случая от Теодора Георгиева. Добър вечер! Добър вечер. 42-годишната жена от Ловеч, която е била простреляна в новогодишната нощ, е настанена в болница в стабилно състояние. Инцидентът се е случил пред жилищна кооперация, пред която жената и нейни съседи са играели новогодишно хоро. Вероятно, изстрелът е дошъл от боен пистолет, а куршумът не е рикоширал. Една от версиите, по които се работи, е, че стрелецът най-вероятно е искал да улучи тон колоните, от които е звучала музиката. Подробностите в репортажа. Теодора Тодорова пада като покосена около 1 часа след полунощ пред жилищния блок, където се съседи са посрещали новата година. Не, гледахме ги как се веселят и в този момент виждам как тя политна, така като че ли да се свлечели. Не мога точно да кажа, то стана за секунди. Нали, първи момент си помислих да не биде инсулт, нещо такова. Но след това видяхме, че тече кръв от лявата и страна. Съпругът на пострадалата разбира в последствие, че жена му е простреляна. Аз бях вътре там в гаража, където бяха сложили там за почерка там. Тако и изведнъж ми казаха, жена ви падна. И аз се затичах и я видях, че е паднала. То на ключчето се чува се... След зад ние се едно някой гърми. Нямате. Може и някой да е гръмнал в посоки. Нямам на представа и аз. Според автора на клипа, стрелбата е дошла от съседен блок. С лявата ми страна, като снимам видеото, то от лявата ми страна се получава той ехтеж, този звук, който е. Мислим, че пак пиратки се гърмат, като е нормално. А нова година е нормално да се гърмат пиратки. Никой не очаква. Всяка година се събираме така, никой не се случва такова нещо. Полиция и прокуратура водят разследване срещу неизвестен извършител. Проверяват всички регистрирани ловци и притежатели на оръжие за боеприпаси 22 калибър. Част от оръжията на живеещите в района са иззети за експертиза. Все още не е ясно дали става въпрос за случайна стрелба или жената е била мишена. От полицията призоваха свидетели на инцидента да дадат показания, за да бъде разрешен случая по-скоро. Подобен инцидент и в Шумен. 68-годишна жена е била простреляна, докато е пазарувала на улицата. Изстрелът е дошъл от пневматичен пистолет. Стрелецът е задържан, а жената е без опасност за живота. Подробностите по случая следват. 68-годишна жена пазарувала в рибен магазин в малка и тиха шуменска улица. При излизането си била улучена с съчмава в тила. Изстрел не се чул, никой не забелязал и стрелец. Казаха полицаите, като дойдоха, че е пазарила от мене и като е излязла точно тук до мрежата, след като е излязла от магазина е станала. Даже бяхме навънка с още двама човека, когато е станало, защото казаха преди един час, откакто полицията дойде, нали, и попита. Нито линейки сме видяли. Жената се придвижила до дома си, откъдето заедно с съпруга си отишли в болница. Там медиците установили, че е простреляна с съчма, която попаднала в мускулна тъкан в задната част на тила. Образите, които имаме, нито костни структури, нито някаква жизнено важна структура. Жената е в добро състояние и предстои днес или утре под рентген в контрол. Най-вероятно този проектил съчма, там, което се вижда, да бъде отстранен.
Стрелецът е от Шумен и е задържан мъж на 39 години без криминално досие, който обяснил, че оцелил жената по случайност, докато стрелял от терасата си с пневматичен пистолет. Оръжието, което той е предал доброволно по време на разпита си в полицейското управление, не попада в обхвата на разпоредбите, изискуем по закон 24 джала за уведомителен режим в сектор КОС към областната дирекция. Работата по случая продължава. Образувано е досъдебно производство за лека телесна повреда под надзора на Шуменската прокуратура. Дали има някаква връзка между подобни инциденти по време на празниците и натрупаното напрежение по време на карантина, специалистите първо ще анализират. Ние продължаваме да следим темата и утре в новините On Air. Информация на Теодора Георгиева. Благодарим ти. Президент и премиер отново в задочен спор. Този път поводът е кога да се проведат парламентарните избори. Държавният глава започна серия от консултации. Има ли яснота как ще гласуват карантинираните и говори ли се за конкретна дата на изборите? Повече подробности по темата от Виктор Дремсизов. Добър вечер. Добър вечер. Все още не е ясна конкретната дата, на която ще се проведат парламентарните избори тази година. Президентът обаче днес започна редица срещи, на които да се обсъдят противоепидемичните мерки за деня на вота. И още, говори се за това, че карантинираните ще могат да нарушат своята изолация в рамките на 1 до 2 часа и в това време да отидат до урните и да гласуват. Всичко обаче за мерките за избори в период на пандемия обобщаваме сега. Търсене кога е най-точният момент и при какви противоепидемични мерки да се проведат изборите, президентът започна серия от консултации. С разговорите дойдоха и игрите на изчакване. Властта иска да знае датата на вота, за да обяви набелязаните мерки. А президентът иска прогнози за пандемията преди да издаде указ. Провеждането на избори в такава обстановка е предизвикателство както за властите, така и за здравната система. Плана за действие за изборите по време на пандемия. В мига, в който президента обяви датата на изборите, ние ще го представим, защото в противен случай той ще прилича малко като, образно казано, преждевременното раждане, ще има сериозни рискове за резултата. В края на миналата година президентът обяви, че изборите ще се проведат по конституция и за възможен вариант се заговори за 28 март. Появяват се обаче все повече хипотези за отлагане и преместването на изборите през април. Именно неяснотата около деня на вота стана повод и за поредната размяна на реплики по уста Дундуков 1 и 2. 28 март той го е изговорил и сега се чуди как на базата на медицинските специалисти да отмени изборите и да даде друга дата. В затруднена ситуация да дадете точни прогнози, точни препоръки, доколкото разбирам, и да формулирате точни мерки. От своя страна, здравните власти търсят вариант, при който да няма нарушаване на санитарните мерки, но и на конституционните права на гласоподавателите. Организиране на самостоятелни секции за хора, които са преболедували, и като временно премахване на карантината в рамките на 1-2 часа, за да могат те да осъществят правото си на глас. Според здравните експерти, ако се спазват правилата, опасността от зараза ще бъде сведена до минимум. Не смятам, че гласуването е нещо по-различно от пазаруване в супермаркет като процедура. Тези хора, които ще обикалят с урните лицата, които са вкъщи, да кажем, под карантина или контактни или нещо такова, трябва да бъдат предварително определени. Консултациите при президента продължават. Той трябва да се срещне и с представителите на Централната избирателна комисия. Изборите трябва да се проведат в периода 28 март – 28 май. Месец преди да стане ясна датата на вота, президентът трябва да издаде специален указ, така да може да бъде насрочена и конкретната дата. Информация на Виктор Дремсизов. Благодарим ти. Междувременно премиерът Бойко Борисов направи инспекция по въздух на магистрала Хемус. Министър-председателят отбеляза, че изграждането на пътя продължава въпреки пандемията, докато много държави са в пълен локдаун. Българите да знаят, нашите строители в момента работят на световна класа. Виж ли колко работните пчелички, колко камиони палят, колко български строители има. И
това за десетилетия напред, след това ще промени облика на Северо-Запада и Севера. В компанията на министъра на финансите Кирил Ананиев и заместник строителния министър Николай Нанков, премиерът Бойко Борисов инспектира напредъка по изграждането на магистрала Хемус. По думите им, тя е неотменен и категоричен приоритет на правителството. От едната страна копаеме скалите и веднага влизаме на мостове от другата страна. Ананиев, виждаш ли какви съоръжения? Наман, как се пенсионира, ще си ходиш да плачи. Трябва още година и половина, две да ги довършим. Премиерът облетя с хеликоптер трасето между Блаза и Велико Търново и посочи, че строителните екипи успешно се справят с трудностите на терена. За хората от Севлиево, от Търново, Гаврово, това ще бъде такова богатство. Ананиев, ама не ти ли е приятно да гледаш как вапривите? Първо се отнема хумуса, после чепила, после асфалта и после хората го ползват. И е категоричен. 3-4 месеца ще видите разлика каква ще бъде. След полета в небето, откъдето инспектира строителния напредък, Борисов слезе и при хората. Той посети училище във Велико Търново и уточни, че предстои да се реши кога големите ученици ще се върнат в клас. Следващия четвъртък, ако данните са добри, ще мислиме и по темата до 12-ти клас. Борисов подчерта, че с добрите финансови показатели в България ще продължи интензивното строителство на всички важни инфраструктурни проекти, които все повече ще подобряват живота на хората. Шест партии влизат в следващия парламент, ако изборите бяха днес. Това сочат предварителните данни на проучване на Alpha Research. Според него в 45-то Народно събрание ще влязат ГЕРБ, БСП, ДПС, формациите на Слави Трифонов, Христо Иванов и Майя Манолова, която вече се коалира с отровното трио. Какво ще бъде решаващо при предстоящия вод и как ще бъде нареден предизборният пъзел, вижте. Премиерът и президентът прилагат различни тактики със сходен ефект, сметят експертите. Докато Румен Радев не отстъпва от критичния си поглед върху властта, то тя разчита на оптимизъм, който да изпечели отново челното място на вота през пролетта. Не може да очакваме от управляваща партия да бъде песимистична в момента, в който се влиза в избори. Защото има едно златно правило в комуникацията, да те разкритикуват, ще има винаги достатъчно желаещи, докато да се каже нещо добро, това е твоя задача. А постиженията според експерти са косно управляващите за печелене на следващ мандат. Особено като се бъде поднесено по правилния начин, ти нямаш аргументи срещу него, ако не разбираш всъщност какво са направили. Например, влизането в РМ2. Да не говорим, че го гарнира с различни лъжи. Аз ви вкарах в РМ-а, банки няма да фалират. И тук е сега да видите как ще ви се, как на всички ще им се облегчи финансовото състояние. Отново икономическите ходове на претендентите за 45-тият парламент ще им осигурят място в него. Голямата битка на тези избори ще бъде тази битката за това поле на интерпретации. Българин е консерватор по душа. Да. Той казва, аз не искам промяна. Това да. Си е мое и докато не ми го пипат, ами ако дойде някой, който иска да ми го питне. А между обещанията на кандидатите и очакванията на избирателите и новата година ще бъде тежка в икономически план, прогнозират още експертите. Не само заради пандемията, но и заради вота, по време на който голяма част от администрацията работи на забавени обороти. Какво съветват специалистите при избор на ваксина след минути? И още в централните новини на ОНР. Ваксинираните да имат специални права и привилегии обсъждат в Германия. Стена на благодарността с топли послания върху стъклена преграда на COVID-отделение. Пробив на български лекари в борбата срещу коронавируса. Наши специалисти създадоха хранителна добавка с профилактичен ефект, която подпомага лечението на COVID-19 и стимулира имунитета. Препаратът е реализиран под егидата на Министерството на здравеопазването и в сътрудничество с Американския университет в щата Вирджиния. По темата работи и Натанаил Рейчков. Редица антиоксиданти, комбинирани с мелатонин. Това е иновацията на българските учени. Те я съчетават с дългогодишна разработка в областта на имуностимулацията и така създават още едно оръжие в борбата с COVID, а и с вирусните инфекции като цяло. Тази комбинация, освен че
укрепва имунната система, тя води и до стимулация на имунната система и затова е много подходяща в като профилактично средство да се взима. Това е изключително важно, защото тя стимулира имунитета в родения, естествения имунитет. Нашия препарат се приема не с гълтане, а с смукане, което значи, че стимулира и устната кухина, имунната система, локалния имунитет, което е много важно в случая. Препаратът е предоставен на 400 медици от първа линия, за да го тестват, а резултатите от анкетните карти са повече от положителни. Че ние показахме един модел на сътрудничество, на научни работници. Ето един професор Свинаров, който е ръководител на клинична лаборатория и национален консултант по клинична фармакология. Академик Петрунов, един води специалист в областта на имунологията на грот. Един професор Момеков, воден човек във фармацевтичния факултет. И аз като фармацевт се чувствам съпричастен към моите колеги, които така са на първа линия в борбата с тази вирусни инфекции. Хранителната добавка съдържа редица добре познати вещества, известни с положителното си действие, но все пак създава някои трудности. Така, например, присъствието на цинка има и много горчив вкус, ние трябваше да създадем и таблетки, които са в устата, там прониква вируса, там престоява, там трябва да създадем един комфорт, слагаме примерно един мелатонин, който ние го направим така, че да има 8 до 12 часова действие. Не толкова той, който влияе върху съня, а той, че има антиоксидант по действие. Когато през деня приключи действието на препаратите, които са, имат такова действие, профилактично, започва през душата да действа самият мелатонин. А кога медикаментът ще бъде широко разпространен в аптечната мрежа, зависи от Министерството на здравеопазването. За новините ОНР на Танаил Радичков. И сега към COVID-статистиката. Новите случаи у нас са 1029 при направени близо 11 000 теста за последното денонощие, което прави малко под 10%. Излекувани са 2213 души, а починалите за денонощието са 157. В болница в момента се лекуват 4400 пациенти, а дозите от втората партида ваксини бяха разпределени в 5 центъра в София, Пловдив, Бургас, Варна и Велико Търново. В Бургас пристигнаха 4785 ваксини, които са на съхранение в специалния фризер при минус 72 градуса. Те ще бъдат за имунизация и реимунизация, т.е. около 2000 души ще получат ваксина от втората пратка в Бургас. А ефективността на всяка от ваксините ще стане ясна, след като се видят дългосрочните резултати от прилагането им. Заради пандемията, разработването им беше реализирано в много кратки срокове. И все пак, какво съветват специалистите при избор на ваксина, вижте. В световен мащаб вече има 5 ваксини, които се прилагат. При този богат избор от продукти срещу COVID-19, все още без отговор остава въпроса, коя от ваксините е по-ефективна. Ваксините, които се базират на вирусни вектори, единственият теоретичен проблем, който се коментира и се очаква, нали, е, че ако се наложи да се прави реваксинация, т.е. не само две дози, ако се наложи примерно през няколко години да се ваксинира с такава технология и този вирус иди същия, има опасност имунната система да си развие отговор към самия вектор. Докато при РНК ваксините, мисля, че там възможността да се развие отговор ще е по-слаб. Професор Сорен Хайрабедян сподели, че той би избрал РНК ваксина, а не векторна, каквато е, например, китайската. Тя е с атенюиран вирус, т.е. там има целият вирус е убит. Лично аз имам резерви към пълен вирус, дори да е напълно убит, тъй като част от белтъците на този вирус, от неговите продукти, е възможно да активират определени съставки на вродения имунитет и аз лично бих си избрал ваксина, която е абсолютно пречистена. Какъвто и тип ваксина да се използва, тя би била потенциално опасна за хора, които имат силно развита реакция към някоя от съставките. При това положение, при втора среща с тези антигени, има потенциална възможност, не задължително, да има по-силна реакция. Не трябва да бъде човек да очаква, че като си направи втората доза, задължително нещо му се случи, но има такава теоретична възможност. При първите имунизирани в България, до момента е съобщено за 4 души, които са проявили странични реакции към ваксината на Pfizer и BioNTech. Десетки благодарствени картички, залепени върху преградата на COVID-отделението в болница София Мед, трогнаха медици и пациенти. За добрата дума и силата, която носи тя, разказва Анелия Георгиева.
Десетки картички върху стената на COVID-отделението в болница София Мед разделят живота на две – на нормалния отвън и действителността на заразата вътре. Ето точно тези мигове подкрепят благодарностите. Тогава, че го знаеш, когато пациентът е дошъл при тебе в неимоверно тежко състояние и когато го виждаш, че той се тръгва оздравял, посрещнат от своите близки, тези неща нас, лекарите, много ни вълнуват. А всеки, тръгнал си от тази лоша действителност, не пропуска да изрази своята благодарност към лекуващите го. Всички картички ме трогват по-своему. Но най-много се развълнувах, може би защото е близко до моята възраст, когато една девойка беше написала едно стихотворение за нас и накрая завършваше: благодаря ви, че спасихте баба. Медиците преживяват борбата на всеки пациент като своя, а за хората, изгубили битката с живота, ги боли двойно повече. От името на всичките лекари, сестри, санитари, на всички тези, които загубиха своите близки, че разбираме колко е непрежалима болката им, съчувствам им истински. Искам да им кажа, ако това може да бъде една поне малка утеха за тях, че всичко, каквото трябва, е направено за тях. Всичко. А всяка добра дума вдъхва надежда и сили да продължат да водят битката с коронавируса. Вие сте ангели. Благодарим от сърце. Отново затягане на мерките срещу COVID в Европа. В няколко испански провинции са въведени строги ограничения. В Каталуния е забранено излизането без основателна причина. Бизнесът е затворен с изключение на магазините, предлагащи стоки от първа необходимост, и аптеките. Заради бързото разпространение на новия щам на COVID-19, милиони в Англия и Шотландия също отново са под карантина. С новата година дойде и нова пълна карантина в Англия. Хората могат да излизат от домовете си само по медицински причини, за работа или на пазар. Училищата и колежите трябва да преминат на дистанционно обучение. Ясно е, че трябва да направим повече заедно, за да овладеем мутацията на COVID-19, докато тече кампанията за вакцинация. Мярката ще важи до средата на февруари. Премиерът Борис Джонсън поясни, че до тогава трябва да са вакцинирани хората от четирите приоритетни групи, което може да позволи облекчаване на ограниченията. Той посочи още, че новият щам е изправил болниците пред най-сериозния натиск от началото на пандемията. Повечето от пациентите не са възрастни хора или такива с здравословни проблеми. Това са млади хора, които са шокирани от състоянието си. Мутацията на COVID-19 затвори и Шотландия. До края на януари учебните заведения няма да работят, а на гражданите е позволено да излизат само при крайна необходимост. В момента съм по-обезпокоена от ситуацията, отколкото в началото на пандемията. В Северна Ирландия също е в сила забрана за излизане от домовете. Учениците ще продължат да бъдат на дистанционно обучение. В Уелс, който също е под карантина, учебните заведения ще останат празни до 18 януари. А вакцинираните да имат специални права и привилегии, като влизане в ресторанти и пътуване с самолет. Такава дискусия тече в момента в Германия. Повече за границата между гражданските права и задълженията през очите на един български лекар в Северен Рейн, Вестфалия. Над 300 000 вече са имунизираните с ваксината на Pfizer и BioNTech в Германия. Правителството е категорично против да има привилегии за вакцинираните срещу коронавирус, особено докато имунизацията не е достъпна за всички. Привържениците на идеята обаче не са малко. Държавата няма да допусне съществуването на предимство за имунизираните. Аз съм против принудата и не трябва да има различно третиране на вакцинирани и невакцинирани. Нормално е ваксината да се превърне в социален разграничител, смята доктор Стоян Монев, който работи в спешно отделение и воюва с вируса всеки ден. Когато обаче влизаме в заведение, в театър, в кино, в детска градина или в училище, ние влизаме въз основа на договор. Този договор е обект на търговското или на гражданското право. И по този договор всичко, което не е наше конституционно право, може да бъде ограничено. Той споделя мнението на експертите по право, чието гласове надделяват в страната.
В Германия и сега изискват задължителна вакцинация срещу морбили като условие за прием в детска градина. Не живеем на остров. Защитата на здравето на обществото понякога допустимо е по конституция да ограничава правата на отделния индивид. Самият той още не се е вакцинирал, защото редът му не е дошъл. Аз лично като човек, който вижда, за съжаление, смъртта всяка седмица и се бори срещу нея, всичките усилия на медицината са насочени в това природата да надделее в борбата с вируса. Трябва да кажа, че с една елементарна ваксина можем да предотвратим десетки хиляди смъртни случаи във всяка една държава. А националната карантина, въведена на 16 декември в Германия, се удължава до 31 януари. Мерките включват затваряне на училищата, на магазините, които не са за стоки от първа необходимост, на барове и ресторанти. Централните новини ОНР продължават. До края на емисията ще видите още. След прекаран COVID и тежка сърдечна операция, самотно живеещ мъж от Бургас може да остане на улицата. Какво е любимецът на Холивуд да те поздрави лично? Полина Маринова, специално за България On Air, за признанието от страна на скалата. И тази година, въпреки COVID-19, се очаква традиционното хоровка Лофер за Йорданов ден да се проведе. Според кмета на града Румен Стоянов, нямало как хората да бъдат спрени. На много места в страната традиционното хвърляне на кръста беше отменено. Как ще отбележим църковния празник? От Калофер включваме Иван Кънчев. Добър вечер! Добър вечер, здравейте! Това е амбентът, който е изграден тук на река Тунджа, за да спре ледените води и утре да се извършат традиционните ритуали. Както вече чухте, официално поне хоро няма да има, но най-вероятно десетки ще влезат в ледените води. Поне заявките за сега са такива. През днешния ден тук, сутринта, когато пристигнахме ние, нямаше абсолютно нищо. После обаче десетки се впуснаха и изградиха бента. Зад мен в изграждането му дори участваше и багер. Ето и още. Тази сутрин Калофер се събуди с новината, че мъжкото хоро на Йорданов ден се отменя, а за обичая се говореше с носталгия или я влиза в ледените води на Тунджа от 1963 година. Аз затова идвам от Балкамат. Аз съм овчар. Заради лично заради това празник. По-късно се оказа, че хоро ще има и млади момчета от града започнаха подготовката за празника. Ден ще има, ритуал ще има. Хората не можем да ги спрем, то никой не може да ги спре, но аз ги просто умолявам. Особено калоферци им казвам, нали, тук да се съберем всички, да почетем празникът както трябва. Малко по-късно падна и първото дърво за бента. Не липсват и калоферци, които се страхуват заради ситуацията с коронавируса. Дали забраняват да се събират на такива места? Трябва ли утре тук да има голямо хоро? Предполагам, че няма да има. Очаква се на Йорданов ден да се освети и икона. От местната църква за сега се въздържат от коментар какви ритуали са предвидени за утре. Само да сте живи и здрави, отидете да пиете едно кафенци и така. След обед бента на река Тунджа беше завършен. И така, в Благоевградско обаче утре за първи път няма да се спази вековната традиция и кръста за Йорданов ден няма да бъде хвърлен. Въпреки ограничението обаче в Дупнишко ще има празненства. Така премина хвърлянето на Йордановския кръст в Благоевград миналата година. По традиция, желаещите да влязат в ледените води на река Благоевградска Бистрица са над 100. Тази година обаче записването е отменено, ритуалът също. Утрешният водосвет на Йорданов ден ще се проведе тук в двора на църквата. Като си има предвид обстановката с COVID-а, изпълняваме всички инструкции на щаба и ще го направим тук, като хората, които ще присъстват, ще спазват дистанции, ще са с маски. Ако времето е лошо, водосветът ще бъде направен вътре в храма, отново при спазване на епидемичните мерки. Всички, които желаят, се поръсат, си вземат водичка. Това е, тази година е така.
Тя е вековна традиция, но ние не спираме традицията, си я правиме. Не може друго яче. Ние не можем да нарушиме това, което важи за цялото общество. Решението на църквата в Благоевград да не се проведе ритуал по хвърлянето на Богоявленския кръст беше посрещнато с разбиране. Нарушава само пандемията, колко народто умреха. Това не се ли нарушава? Би трябвало да спазваме всички мерки, които са препоръчени от здравните власти, защото аз имам близки, които много тежко изкараха вируса, някои дори починаха. Който вярва в Господ, той е навсякъде. В Дупнишко обаче традицията ще бъде спазена. Макар и с по-малко участници, в повечето села Богоявленският кръст ще бъде хвърлен. Как ще протече Богоявление утре тук в Калофер, предстои да разберем. А ние започваме да излучваме на живо още със старта на сутрешния ни блок. Иван Кънчев от Калофер, благодарим ти. Самотно живеещ мъж от Бургас се нуждае от помощ. След прекаран COVID-19 и тежка сърдечна операция, той е неподвижен. Помагат му близки. Ако не бъде настанен в социален дом, мъжът може да остане на улицата, защото няма пари да си плати найема. За тежката съдба на Иван разказва Стиляна Георгиева. Не спеш. 47-годишният Иван е от София, но се мести в Бургас и работи на автомивка преди здравословното му състояние да се влоши. Преборва болестта, но получава воден плеврит, претърпява и две сърдечни операции. В момента състоянието му е полуинвалид. Не може да стане от леглото. Не е ставал 26-ти ден вече, от което са се образували някакви рани, които трябва да има медицинска сестра, да ги прегледа, да ги зачисти. Проблемът остава с раните му. Там пак проблемът е от адресната регистрация, че хирург не може да дойде на място да ги обработи, без Иван да има личен лекар в Бургас. Соня и Георги се опитват да помогнат, но се въртят сякаш в омагьосен кръг, докато гледат как Иван гасне пред очите им. Звъняхме, къде ли не, линейките идват и си отиват без никакви мерки да предприемат. Защо не го вземат линейките? Поради причината, че е бил коронавирус и линейките били предназначени само за COVID-а. След призива за помощ от общинския патронаж са обещали да го посети медицинска сестра, задействали са се и социалните. Парите от инвалидната пенсия не стигат за хоспис. Добра жена му е платила найема за януари. Обещаха, че евентуално ще се погрижа този човек да бъде настанен в дом, но точно кога ще се случи не е сигурно. Дали ще е след един месец, дали ще е след една година, все още никой не знае. Просто искаме да му помогнем на човека да го обгрижват, дето се казва, да го дигнат на крака, а не да се умре като куче. За новините On Air, Стиляна Георгиева. Името на доцент Мангъров забъркано в измама. Сайтове с фалшиви реклами използват авторитета на лекаря, за да продават лечебни препарати. С него разговаря Даниела Владимирова. Директорът на COVID-клиниката към инфекциозна болница се оказа жертва на измама, която злоупотребява с неговото име, използвайки го за реклама на противопаразитен препарат. Мангъров е подал сигнал до Фейсбук. Също така съм сезирал и ГДБОП, защото просто имам приятели там и ми казаха, че сървъра, от който идват тези материали, се намира в Съединените щати и няма как да бъде достигнат. Измамите, при които се използват известни лица за фалшиви реклами, не са нещо ново, но въпреки това все още има хора, които се подлъгват и им се доверяват. Всички тези неща са лъжа и са измислица, и че хората не бива да се хващат и да купуват подобни продукти, защото това е просто чиста проба мошенничество. Иначе доцентът, който често ядосва властта, вече си е честитил новата година с премиера Бойко Борисов и приятелските им отношения продължават, въпреки че доктор Мангъров отказа да се вакцинира, а беше призован да го направи при това публично. Просто аз приемам това като някаква форма на шега, на... Не знам как да го нарека, но аз пределно ясно съм обяснил, че хора, които са с антитела, хора, които имат вече създаден имунен отговор срещу този вирус, няма нужда да се вакцинират. В момента е запълнен само една трета от капацитета на COVID-клиниката, която ръководи доцент Мангъров, а той се надява, че скоро ще постигнем така наречения стаден имунитет, при който 70% от хората ще имат имунен отговор срещу коронавируса. За новините ОНР, Даниела Владимирова.
Още от деня висока лавинна опасност в Банско, снеговалежът и меките температури са предпоставка за свличане на снежна маса. Затова от Планинската спасителна служба призоваха туристите да бъдат внимателни. Новата снежна покривка над Банско, освен красива, се оказа и опасна за туристите. В района на Банско има доста паднал нов сняг, между 60 и 80 см в високите части. Това от последното денонощие. Този сняг все още не е направил връзка с предишния слой и сериозна предпоставка за лавинна опасност. Рискът от лавини дебне най-вече фри райдерите. Много често именно те ги предизвикват, карайки екстремно извън ски зоната и пистите. Ние апелираме да не ги напускат, тъй като в момента снега е доста и е доста нестабилен. Хората, които обичат излетите в планината, зимните преходи, добре е да са снабдени с лавинни устройства или този лавинен комплект, за който винаги говорим, лавинно устройство, сонда, лопата, дори РБ краница. Но трябва да знаят, че и те не са нещо, което ни правят безсмъртни. Експертите уверяват, че на пистите е безопасно. Ние не караме извън писто, препоръчваме на всички гостуващи да не го правят. Българската спланинска служба ежедневно апелират да не карат гостите на Банско извън писто, понеже доста инциденти се случват и. Разбрахме, че погрижаха за горе за лавините, където са около платото, използвали са уредията и за момента да се притесняваме. Смятаме, че е обезопасено, все пак е Банско, трябва да се грижат за нас хората. От Планинската спасителна служба съветват да ходим в планината с разум и с добре зареден телефон, който да използваме при нужда. Скандал с паметна плоча в София. В рамките на няколко дни възстановиха и демонтираха плоча на комунистическата организация Работнически младежки съюз. Доброволци почетоха петимата от Рем с одобрението на кмета на район Изгрев. Актът предизвика спорове сред историци и политически формации, а в крайна сметка плочата беше разрушена и премахната. Работническият младежки съюз е създаден през първата половина на миналия век. Съпротивителното комунистическо движение остава в историята като петимата от Ремс заради своите лидери. По времето на социализма имената на Адалберт Антонов Малчика и неговите сподвижници носят училища, читалища и държавни институции. Впоследствие са преименувани. 30 години по-късно тяхна паметна плоча неочаквано се появи пред читалище Добричиндов в столичния квартал Диана Бат. От районната община твърдят, че инициативата е на доброволци, но я подкрепят публично. Всеки има свое тълкование, своя оценка и усещане за различните периоди от развитието на нашата страна. Но това не трябва да е повод за разделение, омраза и реваншизъм. Плочата обаче предизвика разделение. С този сяк Делян Георгиев показва неадекватност и изглежда като едно недоразумение в българската политика. Аз съм доволен от едно време, бех военен и съм доволен. Ама има хора, които не приемат. Аз нямах против да е поставен. Тук това е история, която какво като не е било правилно според някой. И едва няколко дни след поставянето и плочата беше премахната. Брутално и варварско е действието. Извинете, колега. В коя държава разрушават паметници на антифашистите? Поставянето, махането, местенето, въобще всички действия, касаещи паметници, паметни плочи, системата на визуалната колективна памет в София става с решение на Общинския съвет. Решение за поставянето на паметната плоча обаче няма. Няма и за нейното демонтиране, нито от столичната община, нито от кварталното читалище. От район Изгрев също твърдят, че не се е премахвали. Тези хора, които са против антифашизма, в такъв случай аз им предлагам да издигнат на всеки ъгъл по един паметник на Адолф Хитлер. Как да поставим паметен знак на личности, които са противоречиви, спорни, създават напрежение, разединяват българското общество в 21 век? Според столичния заместник кмет, поставянето на плочата нарушава и закона, с който комунистическият режим е обявен за престъпен още през 2000-та година. За новините ОНР, Християна Стефанова. Необичайна благодарност в социалните мрежи към българъка отправи Дуейн Джонсън скалата и повдигна въпроса, коя е тя. Оказва се, че тя е журналист, който интервюира едни от най-известните хора в света. Сред събеседниците на Полина Маринова са Мелинда Гейтс, Илон Мъск и, разбира се, скалата. Какво е любимецът на Холивуд да те поздрави лично? Вижте. This is crazy! Дуейн Джонсън скалата е любимец и идол за милиони за втора поредна година и е най-скъпо платеният актьор в Холивуд.
Към сметката му се трупат и милионите, които той прави с публикациите си в Инстаграм. В социалната мрежа той има 210 милиона последователи. С тях сподели и за една българка – Полина Маринова. От това, че е наречен задник, когато е на 15 години, до това сега да бъде наричан най-харесваният човек в света. Е, имам малък прогрес. Големи благодарности на автора Полина Маринова за написването на този профил. Това беше приятна изненада за четене. Публикацията на скалата е харесана от над 2 милиона души. А самата Полина, която е израснала в Съединените щати и учила журналистика там, първоначално не повярвала. Беше пълна изненада. Аз начало изобщо не повярвах, че е той, но после наистина видях, че е той. И той не само я прочете, явно му хареса, защото я публикува навсякъде. И поне част от милионите фенове на скалата са влезли в сайта на българката, в който тя разказва за едни от най-известните хора в света. А преди този проект биографията ѝ е впечатляваща. Работих малко време в CNN в Атланта и после се преместих в Нью Йорк да работя за Fortune Magazine, което е едно от най-добрите бизнес писания в Америка. Взимала е интервю от съпругата на втория най-богат човек в света. Тя ми каза, че препоръчва на много хора да търсят партньор в живота или в бизнеса, който ги включва в разговора и им дава глас в важните моменти. 29-годишната българка живее в Нью-Йорк, силно засегнат от коронавируса. Във време на епидемия тя взима и още едно сериозно решение – да се омъжи. Споделя и, че вече няма търпение да се прибере в родината си, тъй като затворените граници миналата година я спрели. И на финала нещо любопитно. Дървета в широколистните гори на Ирландия осъмват със стилна фризура. Редкият природен феномен се нарича леденият косъм. Възниква през влажните зимни нощи, когато температурите падат под нулата. Явлението се образува от гъбички, полепнали върху гниещо дърво, които позволяват на леда да прави кристали, наподобяващи тънки коси. Пожелаваме ви спокойна вечер, още новини в 21.30. Сега останете с Сашо Рангелов и водещите спортни теми.